Здравейте на всички, аз съм Джоши от Марио Кепчера. Днес ще покажа перформатал апдейт. Апдейтнах перформатал дека. Също сега ще снимам в този канал самостоятелно. Имам много анбоксване и да започваме. 3 Soul Tiger. Soul Tiger е сърчър на дека. Много добър, също така 3 Koala. Те дават по 300 атака и са 5 скил. По Battle Pace, когато тя такова дава на всички перформатал 300 атака. 3 перформатал Арнага. 3, защото са трети скил и дава по 300 атака на за всеко едно перформатал чудовище на полето, което е ненормално просто. Един скъл кроба Джокер, да сърчвате карти, където се нуждаете. 2 Chompa Arm of Lion. 5 скел и ефектно в пенната зоната, когато ми изтежат пенната да много призва да се защитавам. Другим ефект мога да направя моето чудовище с 200 атака и повече. Моето чудовище пенва, когато изтежи на противното чудовище, може да му дам 200 атака и да е такова повторно. Това е перформатал Whip Snake е много добър. По хода на опонента или по моя мога да свичвам атаката и защита, да променям атаката и защита. Например, Whip Snake, както е 1700 атака и 900 защита, така мога да стане 900 атака и 1700 защита, което така мога да правя на опонента. На main pace. Това Friend Donkey. Доста добър да си върна Whip Snake от гробището, например, или да го призва от ръката, което е много добре. И сега следва Portal Great. 2 Lizard Drow и 2 Гитърте. Значи, първо, това са едни Portal Great. Значи, първо слагате Гитъртето в пен мъзното, после Lizard Drow, теглите на карта за ефект на Гитърте. После може да задействате ефект на Lizard Drow, да го унищожите и сте точно на карта. Един Елепхимър. Той е доста добър. Чакайте да обясня за него. Той е доста добър, защото мога да нормално пезва, ако контролирам 2 перформатал чудовище на полето. Един Alright Searcher на дека, много е добър. Един Turn от нова карта. Тя е доста добра срещу монархи, Козмо и трети скел. Monkey Blast, като Джокера. Драмерила, да мога да е нормално подсвежда, да имуваш атака и да платя. Перформатал Second, аз правя перформатал Spiral, извинете ме. Перформатал Траполикс, да си връщам карта зона. И това бяха монстрите. Да, от екстра дека не съм го подобрила, само една утопия, но по-напред ще го подобря и него. Сега имаме един хипфи поканива, той е за защита, когато няма хубави карти. 3 Mystical Space, всеки знае какво прави това. 3 Illusion Balloons. Когато ми унищожи чудовища, мога да хвърлям 5 карти от дека си и ако има перформатал, мога да го специално подберете, че много добре се защитавате или да специално призовавате да правите екзита, глупости или ефекти. Един Pinch Helper. Ефекта на Pinch Helper е доста добър, защото мога когато в опонента ме такова директно, мога да го задействам да произведи перформатал от дека специално. И ефектите са му негейтнати. Иначе, когато опонента, например, от който да ще трябва да сгубя 1000 точки, мога да махне Pinch Helper. Той е просто някакъв там, махам го. Тя го крива и не губа нищо. Много добро. Това е Revival. Ако перформатал
рендъм, само къде трябва да ми тежават. И последният капан, тъй като на 3 профайл KO. Те са много добри, защото моят опонент, който ми атакува директно, мога да гетна атаката. Максимум 2 атаки мога да нагетна и да търся 2 профайла от дека си. Върката. Това е да се разбере. Subscribe се за нас, лайкнете, ще има unboxing скоро и чао.